трябва да се види на много, много готина такова катедралка. Уха, ай как ми се доспам. Вчера на скайпа едновременно с Данчо и Асен до 2 часа ли седехме, а предната нощ, в събота вечерта срещу неделя, това пред мен е полицейска кола, тук има забрана за камиони по принцип. И предната вечер не знам в колко часа аз им викам младежи, аз заспивам и си легнах. Тия сутринта до 7 часа се приказвали. И аз се събуждам в 7 часа. Данчо ми пише, какво става младеж, наспали се. Аз викам, ма, как си станал толкова рано, бе? Той вика, ние не сме легали, вика, до сега приказвахме със сън. Викам, му изключи нещо скайпа. И така. Ай, на това ченге ще се усети ли, че аз съм с камион зад него. Да видим, ще ме спре ли или ще ме пропусне. Ама той зад мен има камион, между другото, гондола. Ама тя тук ходи до някаква кариера, сигурно, защото е така гондола за камъни, не за хранителни стоки. Чакай, карам с 50. Това да не каже, бе. Той кара бързо и я го спреме. Пасяката къщичка. Поляк. И той с камион тук. Ти пичува с покали гума. Ченгето колко бавно мина покрай тех. Може и аз да мина, не създаваме смут и паника. Тия знаци много ме стрескат, значи мамо стара. На това чинги къде е тръгнал с тази кола напред? Не е ли в обедна почивка, в момента в 2:20? Трябва ченгето да е в обедна почивка, ама дали му е приключила почивката и отива на бачкане, или са излиза в почивка и се прибира вкъщи да хапне и да дръмне 2 часа.
Това баба кара, това пикапче. Къде отиде чингето? Дали се движи още по пътя пред нас или... Не го виждам. По някакъв начин трябва да пусна този камион, където е зад мен, да мина отпред, аз да съм зад него. Обаче няма отбивка, иначе ако има отбивка ще спра, той да мине пред мен и аз след него. И първия и последния беха с камери на каските. Мотористите не знам дали се видяха на камерата. Три мотора минаха. И първия и третия имаха камери на каските. Така отстрани закачени. Не им ли тежат? Що не са си ги закачили на моторите, ами на каските? Сигурно да може, като си върти главата, да снима интересни работи. Не го знам. Можеше да спра да пусна тоя камиона, където е зад мен. Как наляво, като трябва да караме надясно? Как лявата ме като Валенсе, трябва да ходим за Валенсе? Къде ме кара там, вляво? Сигурно някакъв попрек път, да? Така, до Войрон 10 км. И вайло! Бавно карай, бе, пич, бе. Бавно, бе, бавно, бе. Тук някъде имаше една крепост. Имам клипче как спирам на един паркинг и я снимам. Е така горе на скалите една крепост. Това, че къде беше? Тогава видях, че много хора снимат и аз като се загледах и я видях тази крепост. Само, че къде беше? Ей, тия с гондолите си върват тук, ама те си местни. Пътят
доста нагърчен тук и трябва да се кара внимателската. Чака Ченгето в Войрон, има още 7-8 км до там. Дано не падне батерията на камерата, защото аз допреди малко я държах на зарядното, но тя тая батерия вече е на колко, на 3 години. От как е купена камерата, аз имам и още една резервна, нека в SMS дойде. Виваком ви пожелава приятно пътуване. Ай, вайло, край бавно бе. Чеки, мога да ме делит. Делит. Ей, тук е Ченгет. Глупост. Как пък ти заприличаха на Ченгета, бе? Колко си застрелян наистина. А ти дали не обърка пътя тъпак с тъпаците? Дали това е пътя? Много силно се съмнявам. Защото навигацията ми дава да завърта на обратно. А, това зад мен с гондолата е мацка, бе. Я да я пуснем да кара пред нас. Ама добре си кара, защото... Защото седи плътно зад мен. Аз верно карам лекичко, да не натискам, ама все пак... Така, Войрон, вален се вляво. Влезте в колелото и вземете втория изход. След това влезте в колелото и вземете втория изход. След това се отклонете наляво. Добре, е. Така, Войрон, аз да имам мацката. А, тя и мацката ще завива. Ах, каква е готина! И как си кара камиона, не се притеснява изобщо. Седи. А, как наляво като трябва надясно да ходим, бе, чембери. Наляво. Това е идеята на Миленчето, я да видим. Да, трябва да слезаме до Авиньон.
Развален се, дава ни го развален се. Ама какви с тия маршрути, къде ми дава тук, в ляво ходи, в десно ходи. Няма ли някъде две ленти да тако? Да пусна гъста, да мине мацката пред мен. Я пусна музичка, вземат да го заглушат и тоя клип, да не ме слушате как дудна. Така, намериме флашката. Животни с тия малки колички, вижда, че камион се спуска, излиза пред тебе. Има 30.
Ай го още един камион. Гледайте какво кръго. Дали ще мина от другата страна да го обиколя? Що ме кара? Как десен завойва, Милен, човек? Как десен, Милен? А, вижте какво ме изписа. Опасност за дадените в текущия профил размери на автомобила надвишават ограниченията за тази област. Тя затова много... карала нека хора. Тук съм снимал клипче. Ей, полицейска кола има там пред мене. Чингето си влиза, то това е полицията тук. Yeah.
кофти, че излезнахме долу под катедралът. На предното минаване я снимах, има я. Много красива катедрала. Са. Едно французойче оригинално. Как не падна батерията ми е много интересно. Между другото съм разтоварил е тука долу. Е тука долу. Не знам каква фирма беше. Никакъв спомен. Няма май тука в тази зона долу. А, е 30 минутно клипче бандата. Много красиво село Войрон, ама не можахме да го снимаме. Трябваше там. То не е село, то си е градче. Много готино градче. Ама влязохме от неподходящото място. Иначе катедралата е уникална там. И така. Половин час. Тук по завоите. И така. Айде, бандата.